При полагането на своята клетва за президент на Република Северна Македония, Гордана Силяновска-Давкова произнесе името на страната само като Македония. Първите действия на новият президент станаха повод за остра реакция както на България, така и на Гърция, но и на Европа. Точно така, изненада ли е поведението на Гордана Силяновска и да очакваме ли още провокации? При нас в студиото е колегата журналист и водещ на предаването Брюксел 1, Милена Милтинова. Здравей, Милена. Здравейте, колеги. Да започнем с това. Очаквахме ли едно такова поведение от Гордана Силяновска, която още и в предизборната си кампания неколкократно заяви, че ще използва само Македония без Северна, което пък е в нарушение на Преспанския договор? И от тук нататък как може да тълкуваме нейното поведение? Виждаме още при първата стъпка на Гордана Силяновска, че тя трудно излиза от капана на своите предизборни обещания. Затова политиците трябва много да внимават какво говорят в предизборна кампания, защото виждаме след полагането на клетвата от нейна страна и спомеряването на името на държавата само като Македония, въпреки че след това пресекретарята на президентството каза, че де-факто документа, който е подписала тя, клетвения документ, съдържа името конституционното Северна Македония. Независимо от това, в своята реч тя произнесе името като Македония, само което предизвика мигновена реакция на гръцкия министър-председател Мицотакис, както и на гръцкия посланник, която напусна церемонията по клетвата и постъпването в длъжност. Същевременно Европейската комисия реагира. Още същия ден Урсула фон дер Лайен каза, че Преспанският договор трябва да се спазва. А на следващия ден, вчера, говорител на Европейската комисия, запитан от журналист на брифинг какво трябва да направи Република Северна Македония, така че да отбележи някакъв прогрес за стартиране на преговори и да отбележи прогрес по пътя за еврочленство, говорителят беше много ясен и каза, че трябва да спазва всичко това, което е поела като ангажимент, включително двустранните договори с Гърция и с България. И нещо много важно, което не чуваме често от Брюксел, включително и двата и протоколите към договорите. Знаете, че протоколите към договора за добросъседство с България са два. В тях са залегнали те са част от преговорната рамка, вписани са в нея. В тях са включени изключително важни за България и за македонските българи въпроси, като отваряне на архивите на УДБА, спиране на езика на омраза и преследване на македонските българи, реабилитация на жертвите на комунизма, голяма част от които са били македонските българи, по-голямата част са македонските българи. Смяна на учебниците и привеждането им в съответствие с историческата истина, историческите извори и съответно опазване на паметниците и избягване на надписи на паметници, които са обидни, неверни спрямо България и спрямо историческата истина. Защо казвам, че това изявление от Брюксел е много важно? Защото за пореден път казва вече от Брюксел, до сега повече от София го казвахме това, че договорът и протоколите към него трябва да се спазват. А в предизборната кампания на политиците в Република Северна Македония това беше избягвано. Да се говори и да се дискутира с македонската общественост какви са ангажиментите. Да. Имаше типично антибългарска риторика и то не само от ВМРО ДПМН, но по-важното, че се премълчава пред македонското общество, че вписването на българите в Конституцията е само първи ангажимент по пътя на Република Северна Македония към еврочленство, който само отваря преговорите. От тук нататък трябва да се види искрено изпълнение на договора за добросъседство с България, както и на Преспанския договор, който беше нарушен с споменаването на името по този начин. Също така и на протоколите към договорите, и това беше казано от говорителя на Европейската комисия. Беше може ли обаче Милена Гордана Силяновска да бъде още по-крайна? Чуха се съмнение, че може да изпрати дори и протестна нота и да поиска да се прекрати Преспанския договор с Гърция. Може ли в такава крайност да отиде и дори сега да поиска вече отново да се казва Македония, а не Република Северна Македония? То трябва сигурно пак да има референдум, както преди години, но все пак. Предстои да видим. Името беше сменено преди години с конституционна промяна. И тази конституционна промяна
и подписването на Преспанския договор е отприщи пътя на Република Северна Македония към членство в НАТО. Спомняте си този момент. Така че смяната на името не беше случайно. То даде път на Република Северна Македония към Североатлантическия пакт. От тук нататък предстои да видим какво ще бъде поведението на победилите в изборите в Република Северна Македония. Но едно е ясно, че компромиси не може да има. При толкова ясни заявления от страна на Брюксел става въпрос и за председателя на Еврокомисията, и за говорители, няколко говорители подред, защото и миналата седмица говорител на Еврокомисията подкани Република Северна Македония да се заеме с вписването на българите в Конституцията като първа стъпка към стартиране на преговори. Така че не виждам, понеже чух в предизборната кампания, освен това, което ти казваш, Вито, чух и възможност говорене за интерпретативност на преговорната рамка, как ще се интерпретира, за тълкувания. Мисля, че беше ясно заявено, че няма как да има различни тълкувания на преговорната рамка и че има ясни ангажименти, които освен с консенсус от 27-те страни членки са прияти от Република Северна Македония с гласувания в техните институции, така че те трябва да се спазват. Това, което каза, дали ще е по-трудно на ВМРО ДПМН сега да състави правителство след това изказване, защото доколкото разбрах, албанската партия е доста по-обрана, а албанските партии са ключови за съставянето на правителство. По принцип, албанските партии са за евроинтеграцията на Република Северна Македония. Те са за вписването на българите в Конституцията, което би отприщило старта на преговорите. Така че предстои да видим, преговорите на Мицковски, според мен, ще бъдат изключително трудни, точно по тази плоскост. И аз тук имам едно опасение. Ако официалната власт в Скопие реши да втвърди тона и да се опита да поставя условия не само на съседките си, но и на Европейския съюз, което ми се струва, че би било наивно от тяхна страна, но... Изобщо в такава позиция ли са, че да поставят те условията? Никоя страна кандидат не е в позиция да поставя условия. Още повече за предоговаряне на нещо, на което е прието с консенсус и самата страна кандидат се е съгласила. Такъв случай до сега няма в историята на Европейския съюз, поне на мен не ми е познат. Но ако продължава това поведение на официално Скопие, ще продължи настояването на Тирана за отделянето на Албания от двойката и тогава Република Северна Македония би изпаднала в една много неприятна ситуация да догонва. Така че това, което е важно да знаем ние, е, че топката е в ръцете на Скопие и само от политиците в Република Северна Македония зависи да покажат колко искрено искат и евроинтеграция и какви стъпки са готови да направят, готови ли са да изпълнят собствените си договорености. Освен това опасение, аз имам още две опасения. Ако продължава това втвърдяване на тона, вероятно ще продължат и репресиите срещу македонските българи. Тук ролята на българската държава, бих казала, би била много голяма. И аз продължавам да се питам, защото и друг път сме говорили с вас в това студио за необходимостта от създаване на фонд за правна защита на македонските българи. Знаете, че срещу тях има различни наказателни преследвания. Знаем за делото срещу Любчо Георгиевски за цитиране в Фейсбук на цитат от Иван Михайлов. Компютърно престъпление се води. Под този знак се води наказателното преследване. И се питам дали най-накрая няма наистина да се формира този фонд за правна защита, за който отдавна говорим, а правителството, миналото правителство, обеща да направи. И другото ми опасение е, че тъй като виждаме, че Скопие се опитва по всякакъв начин да избяга от международните си ангажименти, аз се питам дали няма отново да опита да направи чрез лобизъм международен натиск спрямо България, а може би спрямо Гърция, но най-вече спрямо България, за да смекчи по някакъв начин на исканията. Те говорят за отлагане на
отложено действие на вписването на това условие за вписването на българите в Конституцията и така нататък, което е невъзможно по подписаните и гласувани документи с Европейския съюз. Но тук е ролята и на България тогава, ако това стане, ако Скопие отново се опита да лобира в европейските институции, тук е мястото на България да следи изкъсо за какво става въпрос, да реагира на време и да обяснява на европейските ни партньори как ще продължим? Колко важни са тези стъпки, които трябва да бъдат направени. Как ще продължим ние диалога си с Република Северна Македония на фона на цялата антибългарска риторика, която видяхме в кампанията на тези избори? Сега САЩ призовават така да има по-добър диалог между България и Република Северна Македония. Отделно това президент Трумен Радев каза, че изобщо е немислимо да има ревизиране на договора ни за добросъседство. От тук нататък какъв може да бъде диалога ни? Понеже спомена Съединените щати, нека да допълня, те казват и нещо друго. Те призовават Скопие да изпълнява международните договорености, включително договорите с Атина и с София. Казват Съединените щати, че по пътя на евроинтеграцията това е изключително важно, да се спазват договореностите. Да кажа, че преди няколко седмици имахме доклад на Държавния департамент за спазване на правата на човека за 2023 година и в него е записано, че в Република Северна Македония е налице системно насилие срещу българите. Споменати са случаите и на побоя на Християн Пендиков, и на закриването на клубовете, и начина на закриването им. И като говорим за конституционна промяна, вие видяхте, че се намери конституционно мнозинство за да се гласува по бързата процедура да минат промените в закона, които закриха от 17 000 сдружения, само двата български клуба. А сега не се намира конституционно мнозинство за стартиране на преговорите, като се впишат българите в Конституцията, което звучи нелогично на фона на времето, в което живеем. Живеем в 21 век и някой да се бори за равноправие, и то в Европа, на мен ми се вижда абсурдно. Сякаш Република Северна Македония просто си затварят вратата към Европа. И нещо друго, го правят. Дано да не е така. И дано Македония намери начин все пак да промени тона и да тръгне по пътя на евроинтеграцията, да не изпадне в ситуацията, в която мои колеги наблюдатели се опасяват, че може да изпадне вместо към Европейския съюз, да забие към отворени Балкани и сръбски свят. Защото има нещо много интересно, което виждаме. Споменах процеса с Любчо Георгиевски, но има едно наказателно преследване в Босилеград и двете на Иван Николов в Босилеград и на Любчо Георгиевски са като копи-пейст. Иван Николов е обвинен има наказателно преследване срещу него за представянето на книгата на Едвин Сугарев «Елегия за краището». Заплашене, доколкото разбрах, с 10 години ефективна присъда, ако се докаже вина. Това става в Сърбия. Виждаме какво става в Битоля. И се питаме, има ли паралелност и реципрочност на двата процеса. По всичко личи, че освен при нас тежко политическо лято, ще има и тежко политическо лято и важни решения при нашата югозападна съседка в Република Северна Македония. Надяваме се на един по-добър диалог, който чакаме от години, дано скоро да се случи. Дано. Всичко зависи от Скопие. Пак казваме, топката е в тях. И от позицията на България, както ти каза, доколко и ние ще бъдем твърди в своята позиция. Много ти благодарим за този разговор. И аз благодаря.